Добро утро. Good morning. Good morning, how are you? А? I'm trying to see if I can turn my video on. Пита как сме и каза, че се опитва да се включи Can you видеото see за me? Yes, we can see you. Oh, and I can see you all. There you are. Каза, че и той ни вижда, така че може да му помахате. You all look so wide awake compared to me. Каза, че всички изглеждаме много будни в сравнение с него. Well, thank you for letting me be with you again this morning. Благодаря ви, че ми позволявате отново да съм с вас тази сутрин. Yesterday I was preparing my И вчера, когато се подготвях бележките за днес, това нещо ми върна така в спомените назад във времето, когато бях с вас. I did not have fond memories of all the snow, but I did have fond memories of the food. Нямах много забавни спомени относно снега, обаче всичките ми хубави спомени бяха свързани с храната. So I longed for some parlinka and some shopka salad. Така че аз купне жадувам за една пърненка и за шопска салата. I'll have to go have some fresh cucumbers today when I get up this morning. Като станах тая сутрин, хапнах малко краставици. I want to thank you for all your prayers for me and for my wife. Искам да ви благодаря за всичките молитви за мен и за съпругата ми. Right now her condition is stable and she's on drugs to keep her pain down. В момента се и взема обезболяващи. We were talking yesterday and she was surprised. She told me she was surprised that she was still alive. Вчера говорих с нея и тя ми каза, че е много изненадана, че е все още жива. She has cancer throughout her body, but God is keeping her alive. Ракът се е разпространил в цялото й тяло, обаче Бог я държи жива. And so we know the only because of all the prayers from all of our friends around the world. И знаем, че единствената причина, поради която тя все още е жива, е заради молитвата на всичките ни приятели по целия свят. So thank you for your prayers for us. Така че благодаря ви за вашите молитви. I wanted to speak to you from a book in the Bible that there's not a lot of preaching from. Искам да го проповядвам от една книга от Библията, върху която няма много така проповеди. It's the book of Esther. It's the only book in the Bible that I know of where God is not mentioned. И това е всъщност, доколкото аз знам, единствената книга в Библията, в която Бог не се споменава. It's a very, very romantic story in some ways. По един начин е една много така романтична история. And in other ways, it's a very scary story. Но от друга страна също е така страшна история. So I want to just give you a little bit of background so that we understand where we jump into the story. И аз искам сега да ви върна малко назад, малко предистория да ви дам, за да разберете всъщност откъде ние ще тръгнем. This story takes place in a Persian country. Това нещо, тази история се случва в Персия. We would say it's an Arabic country today. И днес бихме казали, че тя е арабска страна. And we have four main characters. И всъщност имаме 4 главни герои. We have the king. Царят. We have his wife. Неговата съпруга. We have the prime minister. Имаме министър-председателя. And we have the cousin of the queen. И също така имаме и братовчедът на царицата. The queen is Queen Esther. И всъщност царицата е царица Естир. And she's married to King Ahasuerus. И тя е омъжена за царя. Now Queen Esther was raised by her cousin whose name is Mordecai. И тя е възпитана, отгледана от своя братовчет Мордохай. And the last person in the story is called Haman. He's the prime minister of the country. Аман е министър-председателят на страната. Now Mordecai used to sit in the king's court. Мордохай
Мардохей беше свикнал обикновено беше част беше свикнал да стои пред царския дворец. And he found out there was a plot to kill the king. И всъщност той разбира, че има заговор за убийството на царя. So he told his cousin, the queen, about the plot. Казва на царицата за този заговор. And the queen told her husband there was a plot to kill him. А пък тя казва на съпруга си, че има заговор за убийството му. So the king found the people that were plotting against him and had them killed. Царят открива заговорниците и ги убива. And because of that, Haman became the top man in the country. Haman became the prime minister. И поради тази причина Аман става министър-председателят в страната. So it's because of Mordecai that Haman became the prime minister of the country. Така че поради Мардохей всъщност Аман става министър-председателят на страната. Now Haman would come in and out of the courthouse, and Mordecai would sit at the steps of the courthouse with the other elders. Аман влиза и излиза от царския дворец, а пък Мардохей стои на входа на царския дворец между другите старии. This story would make a really good movie. И от тази всъщност случка може да стане един много хубав филм. When Mordecai would come out of the courthouse, most people would bow down low to him. Когато Аман излиза от царския дворец, повечето хора му се покланят. But because Mordecai was a Jew, he refused to bow down to anybody but God, and so he refused to bow down to Haman. Но понеже Мардохей е юдеин, той отказва да се поклони на никой друг, освен на своя собствен. So Haman got very upset that Mordecai would not bow down. Така че Аман става така много се ядоса поради това, че Мардохей не му се покланя. So let's look at Esther chapter 3 verse 5. Така че нека сега да хвърлим един поглед на третата глава на книгата Естир, 5 стих. And it says this, when Haman saw that Mordecai would not bow down or pay homage to him, Haman was filled with rage. И когато Аман видя, че Мардохей не коленичеше и не му се кланяше, Аман се изпълни с ярост. Verse 6 says that he disdained to lay hands on Mordecai alone, for he was told who the people of Mordecai were, and Haman sought to destroy all the Jews, the people of Mordecai, who were throughout the whole kingdom of Ahasuerus. Но му се виждаше нищожно да сложи ръка само на Мардохей, защото му бяха казали от кой народ беше Мардохей. Затова Аман поиска да изтреби народа на Мардохей, всичките юдеи, които бяха в цялото царство на Асуир. So Mordecai was the Jew, Haman is the bad guy in the story. Така че Мардохей е юдеинът, а пък Аман е лошият в случката. Haman was very angry with Mordecai. Аман беше много ядосан на Мардохей. So let's look at chapter 5. The story continues. Така че нека сега да погледнем петата глава, където случката, историята продължава. Haman has put a plan together to kill all the Jews in the country. Така че Аман съставя един план да избие всичките юдеи в цялата страна. And Queen Esther wants to tell her husband about this plan. А пък царица Естир иска да каже на съпруга си за този план. But you see, the king had been tricked into approving the plan. Но царят беше заблуден, така че той одобри плана. So if Esther told her husband about the plan that he'd approved, she could get in a lot of trouble. Така че ако Естир каже на царя за този план, който той вече е одобрил, може да си има неприятности. But remember, Mordecai was Jewish and the Queen Esther was Jewish. Но помните, че Мардохей беше юдеин, а също и царица Естир. So Esther decided to have a party for the king and for Haman. Така че Естир решава да организира едно празненство за царя и за Аман. So she invites the king and Haman to a party that she's putting on for just the two of them. Така че тя ги кани и двамата на едно празненство, което е подготвила единствено и само за тях двамата. So she prepares the party, invites the king and asks him to invite Haman to the party. Така че тя подготвя празненството, кани царя и му казва да покани и Аман.
And so they had the party. Така че те празнуват. And Haman was very excited and very happy. He was very full of pride. И Аман е много радостен и е много така пълен с гордост. He felt very important because only he and the king were at the private party. Той се чувства така много почетен, защото само той и царят са поканени на празненството. He was filled with excitement and filled with joy that he had been at this private party. Много е развълнуван и много радостен, защото е поканен на това частно празненство. So we have Haman the bad good guy. Така че имаме Аман, който е лошият, Мардохей, който е добрият. Queen Esther, the cousin of Mordecai. И също така и царица Естир, която е братовчетка на Мардохей. Okay, hopefully you're still with me in this story. Надявам се, че успявате да ми следвате в историята. So let's look at Esther chapter 5 verse 9. Сега нека да погледнем 9 стих на 5 глава. Finish the first part. Току-що е завършила първата част на празненството. And verse 9 says this, Haman went out that day glad and pleased of heart. И в 9 стих се казва, че и в този ден Аман излезе радостен и с весело сърце. See, it was a great party and he was full of pride, so he was excited. Така че празненството беше много хубаво, той е развълнуван и е много горд. But as he was leaving the party, look what happens. Но когато си тръгва от празненството, вижте какво се случва. It says, but when Haman saw Mordecai in the king's gate, and that he did not stand up or tremble before him, Haman was filled with anger against Mordecai. Но когато Аман видя Мардохей в царската порта, че не стана, нито се помръдна пред него, Аман се спълни с ярост против Мардохей. Have you ever had a really good day, but something at the very end of it sort of wrecked the whole day? Случвало ли ви се да имате един много хубав ден, да преживеете един много хубав ден и нещо в самия край да направи да се случи така, че просто да го съсипе? We like to eat popcorn in America. В Америка обичаме да едем пуканки. And I enjoy eating popcorn. И нас наистина така много ми харесва да ям пуканки. But sometimes a kernel gets stuck between my teeth. Понякога обаче някое зрънце така засяда между зъбите ми. And so I've enjoyed eating the popcorn. Пуканки. But now there's an irritation between my teeth because there's a kernel stuck in there. Обаче сега нещо вече ме дразни между зъбите, защото е заседнал някое зрънце там. It's like this one little kernel has wrecked the entire experience of eating the popcorn. Сякаш това малко зрънце удоволствие от яденето на пуканки. Can you think of a time when you've had a great day but something has spoiled it at the end? Можете ли да се сетите за момент, в който сте имали един много хубав ден и накрая нещо е съсипано? A time where you had a good day but someone came into your day and sort of wrecked your day? Имали ли сте ден, в който всичко е било хубаво, обаче идва някой и накрая съсипа всичко? Maybe it wasn't a person, but it was an incident that occurred in your day. Може да не е бил някой човек, но може да е била някаква случка, която е станала. Maybe you had a good day at work or a good day at home, but then when you went outside, saw that you had a flat tire and it wrecked your day. Може примерно да сте си били на работа цял ден, да сте си били вкъщи, обаче излизате навън и виждате, че гумата ви е спаднала. Maybe a little irritation at the end of the day wrecked the entire good day that you had. Може би едно малко раздразнение на края на деня ви просто съсипва всичко целия ден. I want you to be thinking of one irritation that you have in your life. И аз искам сега да се замислите за едно нещо, което имате като дразнител в живота си. I think we all have them. Аз мисля, че ние всички имаме такова нещо. We may not admit it, but I know that we all have something that irritates us. Може да не си го признаваме, но мисля, че всички ние имаме нещо, което ни дразни. Now Haman was irritated by Mordecai all the time. Аман беше раздразнен от Мардохей или се дразнеше от Мардохей през цялото време. So as Haman left the party and he saw Mordecai, the Bible anger against Mordecai. Така че когато Аман си тръгва от празненството,
той вижда Мардохей и си казва, че той се изпълни с ярост. Now, how do you handle your irritations in life? Сега, как вие се справяте с раздразнението си в живота? Let's see what Haman does with his irritation of Mordecai. Нека да видим всъщност какво прави Аман по отношение на раздразнението си против Мардохей. Verse 10 says tells us what he did. И в 10 стих ни се казва какво направи той. Verse 10 says Haman went to his house, sent for his friends and his wife Zeresh. Но Аман се въздържа и отиде от дома си и прати да повикат приятелите му и жена му Зереса. So he was mad at Mordecai, but he didn't lash out at Mordecai. He sort of kept it all inside. Ядосан на Мардохей, но не направи нищо. Някак си го потисна вътре в себе си. But he had to deal with his anger, so he called his wife and he called all his friends and said, "We need to get together and talk." Но той трябваше да се справи с яда си, така че той извика приятелите си и жена си и каза, ние трябва да поговорим. And look what he talks about in verse 11. И вижте за какво говори той в 11 стих. It says, Haman recounted to them the glory of his riches and the number of his sons, and every instance where the king had magnified him, and how he had promoted him above the princes and servants of the king also. И Аман им разказа за славата на богатството си и за многото си синове, и всичко, как царят го беше повишил и го беше издигнал над началниците и царските слуги. He sat down and listed out all the times that he'd been really great. Всъщност той случаи, в които той се чувствал добре и се чувствал велик. He's trying to make himself feel better about himself because Mordecai made him so angry. Той направи така, че да се почувства по-добре, защото Мардохей го накара да се ядоса. Look at verse 12. Вижте 12 стих. Haman also said, even Esther the queen, let no one but me come to the king to the banquet which he had prepared, and tomorrow I'm invited with her by her with the king. И Аман каза, даже и царица Естир не покани никого другиго с царя на обощението, което приготви, а само мен. И утре също съм поканил с царя у нея. So he already had one private party, but Mordecai wrecked it. So he goes home and recounts all the stories of how great he is. Така че той е бил на празненството, обаче Мардохей му разваля удоволствието и той се връща в къщи и се припомня всичките случаи, когато всичко е било хубаво и той се е чувствал добре. He's reminding himself that he's even getting to go to another private party with the queen and king. Той дори също така си напомня, че му предстои още едно празненство с царя и царицата. Feel better about himself. Той се опитва да се накара да се почувства сам себе си по-добре. Because Mordecai made himself feel good about himself. Понеже Мардохей го накара да се раздразни, той се опитваше да се почувства по-добре. But look at verse 13. Вижте обаче 13 стих. Yet all of this does not satisfy me. Every time I see Mordecai Mordecai the Jew sitting at the king's gate. Но всичко това не ме задоволява, докато гледам юдея на Мардохей да седи в царската порта. You see, everything that he did to try to make himself feel better didn't work, because every time he saw Mordecai, he just got furious. Но всичко, което той се опитваше да направи, за да се почувства по-добре, не му помогна, защото всеки път, когато виждал Мардохей да стои в царската порта, това го дразни. So now his wife and his friends try to come up with a plan to make him feel better about himself. Сега пък съпругата му и приятелите му се опитват да съставят някакъв план, за да го накарат да се почувства по-добре. Now remember, Haman already has a plan to get rid of all the Jews. Сега спомнете си, че Аман вече има план да се отърве от всичките юдеи. It's supposed to come about in about 6 months. И това е нещо, което трябва да се случи след 6 месеца. But every time Haman upset. Но всеки път, когато Аман вижда Мардохей, той все повече и повече се ядосва. Down, but that didn't work. So his friends come up with a plan. Той се опитва сам да се успокои, обаче това не дава резултат, така че неговите приятели съставят план. Verse 14 is their plan. И в 14 стих виждаме техния план.
Then Zeresh, his wife, and all his friends said to him, have a gallows 50 cubits high made, and in the morning ask the king to have Mordecai hanged on it, then go joyfully with the king to the banquet. And this advice pleased Haman, so he had the gallows made. Тогава жена му Зереса и всичките му приятели казаха: нека се приготви една бесилка, 50 лакътя висока, и утре кажи на царя да бъде обесен Мардохей на нея. И тогава иди радостен с царя, хареса на Аман, и той заповяда да се приготви бесилката. You see, his friends came up with the best plan yet. Приятелите му съставиха най-добрия възможен план. Ask the king to go ahead and kill this Jew early, and then you'll be happy and you'll be able to go to the party and enjoy it. Кажи на царя рано сутринта да обеси юдеина, така че ти ще можеш да отидеш радостен на празненството. And so this was Haman's plan, and he thought this would really work out well. Така че това беше планът на Аман и той си мислеше, че ще стане всичко. But you see, God had other plans. Но вижте, Бог имаше други планове. And I'm going to make you read the rest of the story by reading the rest of the book yourself. И аз искам вие да си прочетете останалата част на случката, като прочетете останалата част от книгата. I'm going to make you try to figure out what happens in the rest of the story. Аз искам да ви накарам вие сами да откриете какво се случва всъщност в остатъка от тази случка, от тази история. So we see a man who's happy and trying to make himself feel good, but he always has one thing that makes him irritated. Така че виждаме Аман, който се опитва да направи така, че да се чувства винаги щастлив, обаче има едно нещо, което го дразни постоянно. He's trying to find a way to make himself feel better about himself, but it doesn't work. Той се опитва да намери начини, по които да се почувства по-добре, обаче не дава резултат. He tries to think about all the good things that he has in his life, but it doesn't outweigh the anger for the other man, Mordecai. Опитва се да си припомни всичките добри неща от живота си, но това нещо не му помага да се справи с яда си срещу Мардохей. So he gathers his family and he gathers his friends and he says, help me get rid of this problem. How do I fix this problem? Така че той свиква приятелите си и жена си и им казва: помогнете ми да се справя с този проблем. And they give him the very simplest answer, just get rid of the problem. И те му даваха най-простият отговор, най-простото решение. Просто махни проблема. So I want you to think about the irritations in your life. Аз искам обаче да се замислите върху нещата, които ви дразнят във вашия живот. Now I do a lot of marriage counseling when I'm here in the States. Тук в Щатите аз съветвам много брачни двойки. And when I first meet with a couple, usually the irritation is their spouse. И когато така при първата ни среща всъщност се оказва винаги, че дразнителят е брачният партньор, другия. And they're pretty sure they can't kill their spouse. И те са сигурни, че могат да убият дори партньора си. So they think they want to get rid of their spouse. Така че те си мислят, че трябва да се отърват от брачния си партньор. And so they try to separate. И те се опитват всъщност да се разделят. But you know, nothing that they do will ever make them feel good about themselves. Обаче нищо, каквото и нещо всъщност да направят, няма да им помогне да се почувстват по-добре самите те. The only thing that will make them feel good about themselves is God's opinion of them. Единственото нещо, което ще им помогне да се почувстват самите те по-добре, е Божието мнение за тях самите. Now other people come to me for counseling about problems at their work. Има и други хора, които идват при мен и имат проблеми в работата си. They have irritations from their boss or they have irritations with the other employees. Дразнят се от шефа си или пък от съработниците си. And they try to see how if they do a better job, maybe that will stop making them irritated. И всъщност те си мислят, че ще се справят по-добре на работа. Това раздразнение. But it doesn't work, so they come in for counseling. Но това нещо не дава резултат и те идват при мен за съветване. You see, they know they can't get rid of the employees, but they could quit their job and leave. Те не могат да се отърват от съработниците си, но могат да напуснат работата си. But you see, that won't fix the problem. Това няма да се справи с проблема, който е в сърцата им.
You see, most of us think our external problems will be fixed with an external answer. Много често ние си мислим, че нашите външни проблеми могат да бъдат разрешени да имат някакво външно разрешение, с външни средства. But you see, we have an internal answer already. We just don't use it. Ние имаме вече обаче едно вътрешно разрешение, един вътрешен отговор, който не използваме обаче. So let's think why Mordecai irritated Haman. Нека да си помислим сега, защо всъщност Мардохей дразнеше Аман. It doesn't really say why it irritated him, except that he wouldn't bow down to it. Не се казва директно защо, освен това, че той не му се покланяше. It says he wasn't afraid of him, he didn't tremble before him. Казва се, че той не се страхуваше и не трепереше пред него. I think it was an issue of respect. Аз мисля, че тук въпросът опира до уважението. It irritated him that everybody else respected him, but Mordecai did not. Мардохей не го уважаваше. Now, why bother